Здравейте ви, боксери! Чакайте, че тук играе едното шипуден Dragon Blade. И това е пореден епизод на Random Gameplay, yeah! Имам няколко новини. Първо аз се завърнах. След една седмица компа ми беше оправен, тъй като беше на ремонт. Вече мога играе такива игри, по-готини. Ако имате някакви идеи за Random Gameplay, кажете ми игра и да почвам поредицата. Така, искам да покажа тази игра, защото много ме изкефи. Стеглях си, мислех си, че няма ми тръгне, но ми тръгна и сега техника, земно джуцу, така. Исках също да ви кажа, че напуснах в Майнкрафта, пак щяха рескат рода, там бяха написали някакви, които ще остават в Play Майнкрафта, аз не бях от тях. Едно от което и смятам, скоро аз започна хоствам сървър, разбира се, пак ще съберем аз. Мартинчо 11, дето е вече Ечо. Дайто от 31, дето не знам как е от YouTube. И може би още няколко човека. И така и ще играем. Ако хостването бъде бързо, ще играем. Така. Надявам се, ме чувате добре. Поправих така микрофон, се чувам по-силно. Мисля, че се чувам по-силно. Така. Сега. По-напред ще бъда с Саски, което ме кефи. Преди направих един клип, обаче станаха няколко фейла и няма да ви показвам тук код дънка тея. Направо ще правя Разенган. Разенган. Чай, тук моля телевизора, че... Коста. 5 секунди се обръщам. Шикамару! Направи най-тъпото джуцу на света. Мети. Така, сега. Новото, естествено, много по-слабо от Саски. Въпреки, че тук доста са го опнали. Дум! Стена! След си гепам честа, бе. Даде ми някоя простия. Така. Сега ще сложа ето и мисля, че е нещо като илюзия. Като се опита да ме ударя, чайте сега ще видим. Дали съм прав. Да. Идеално. За сега няма идеално. Принципно е готино джуцото. То не е много и джуцо, ама сега. Каквото е там. Така. Shadow Clone School, добре. Това е едно клон. Така. Джуцо. Сенчесто клониране. Така. Това е джуцото. Чайте, че тук малко ще имам проблеми. Че не виждам много добре коста. Ето склонинг за къвчет ми е, бе. Не, че тепи... Аде, бе. Така, сега трябва да се отворя. Ето склонинг. Най-накрая. Сега отворих голямата врата. Зад нея няма дракон, по-късно и водния дракон и... Това ще бъде голямото меле. Ако сте надонил, де. Може да направя още едно клипче веднага след това. Как сте надонил. По-кратко ще бъде. Така, сега. Сега надъхан съм. Да ви тепя. Да, вратата се отваря. Ти не мога да скипна ужас. Но нищо, видяхте как се отваря една врата. Така. Аз постоянно имам клонинг. Къде е клонинга, бе? Клонинг! Те веднъж го удариха и той умря. Имам още джутсута, ама те са тъпи и тия за сега са най-яките. Така.
Изглежда яко да има как на Good of War се увеличавам пауъра на оръжията. Така, сега видим къде ще ме изпрати. О, стигнах го! Превъртам. Не ми се гледа какви просто ти говори какаши. О, не! О, не бе, отнеси ма. Си подготвя ефа. Така, за всеки случай съм се подготвил аз. Успях да го измамя. Пак успях. Така, сега трябва да се направя клонинга. И смятам да го почвам. Лазин! Мак! Набутах се. Воу. Ела ми бе. Де се катай там. Само да ми дойде. Първа техника. Чека малко ще ма хелфне. Така. Втора техника. Лазен. Посрещнали го е. И искам да се чакат. Клонинг. Донете го. Да го донем. А сега го... Как ме изчубани, майко. Аз се опитвам да направя нещо. Добре, че имам лазенган. То слаб лазенган. Не. Не, дали мога да използвам. Мога? Ади. Чека, мало ли си къси. Ади. Дай. 21 комбо. Почти го убих, бе. Почти го убих, вземам водни елементи, после съм с Саске. Но ме би. Те то гледате, че е някакъв такъв... Не, бе. Миналия път го победих много по-лесно. Може би, защото имах повече... Чака! Айде, не успях ли да включа... Не мога да си включа джутството, че избягам от... Сега ми е шанс да го победя. Сега мисля, че го хванах точно време. Се надяваме. Мага. Гледайте, какво означава вода. То с началото ли ще ме върнеш, бе? Майко, миналия път отидох до него и го смачках. Гледайте, мога да прескоча водата. Мага. Така, ето тук ми е изхода. Аде, бе. Нищо лошо ма гледаш, Много бутен къв ма гледа лошо. Това означава, че ще ме уби. Ела ми, бе. Да. Само ще ме скефи да му уби целия ми клип да замине по дяволите. Деца века. Подготвям с джуцу. Ади, бе. Не се оттегля сега, като дойдох точно до тейка, че смятам да смеля. Вземи тези експлозивни неща. Не! Ето, ако го бях посрещнал,
щеше да има бърза смърт. Аде, бе. Някак аз толкова безсмъртен, бе. Ти много безсмъртно. О, е! Скачай, мой! Аде, е! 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 Умря ли, бе? Умря ли, бе? Усете ли мощта на великия Dragon Blade, а? Усете ли? И мисля това да е края на клипа. Това беше от мен. Аз бях Гризето 24, да. Бях Гризето 24. Лайк, абонирайте се за мен и всичките други там пости. Чао. Чао, е.